вече Здрасти, такса, аз. Хич не му се вижда край. Как? Не се ли вижда? От това не е ли край там? Не. Какъв край, бе? Няма край. Няма край. Мамо, оплаши ли се? Вярно, бе. Той ще направи завойки някое време. Сериозно? То не знам, може и някъде да се спира, там да се почива малко и така да се тръгва на обратно, не Да, знам. ние като нямаме билетчета. Даже не може да научите машината. Ако бяха билетчетата в нас да слезе, о, страх ме вече. От който е страх? Ела да гледи на тук каква е гледката. Няма да я видя. Не виж какво е. Къде се прави? Там е края, вече се вижда. Обе баки, внимавай с... Браво, къде го мушкаш? Без да искаш, не дей, да. Настръхвам. Е, вече края му се вижда една там сграда. Да, обаче, като го няма той... Не, там има сграда. Мали!